Това море ще прибере много баровци това лято. Това море ще удави и ще издави много баровци това лято. Пожелавам мъртво вълнение да причини масови отдавания на туристи, които ми се правят на баровци. Причината за това мое заклинание е, че бях отрязан от заплатата. Щом бях отрязан от заплатата, тази вибрация инвокира издавения на хора тук, в това море. От тук, от този бряг, ще има няколко трупа, които ще изкара морето. И те ще бъдат покрити с бели чаршафи, може и сини чаршафи. Това море ще издави и деца. Отправям към обществото предупреждение, че ако дойде момента да почна да гладувам, работейки, заявявам, че ще направя грабеж, побой с грабеж, също така има вероятност да грабна брадва и да насека баровци. Аз казах.